За къде? Попитахте за къде си тръгнала. Местата свободни ли са? Не, чакаме. Взейте се. Решила си да останеш сама. Добре? Само моля ти, не прави глупости. Успокой се и не прави глупости. Имам познат управител на почивен дом. Ще ти осигури стая, сигурен съм. Съвсем близо е. За половин час ще стигнем с колата. Хайде. Тръгваме ли? Хайде. Искаш да ме оставиш и без багаж ли? Тази чанта е моя. Не си я купувал нито ти, нито майка ми. Идвай, Пейо! Извинявайте. Билетите в тебе ли са? Тебе са, нали ти ги дадах? А, да, тук са, тук са. Най-лесно е да се обидиш. Да се обидиш за нещо и да избягаш. И аз съм могъл да го направя, и то не един път. От какво си недоволна? Кажи. Не се грижим достатъчно за теб или те лишихме от нещо? Кажи. Майка ти не трябваше да прави това днес. Но ти опита ли се някога да я разбираш? Опита ли се някога да споделиш нещо с нея? Да й кажеш какво мислиш, какво те вълнува, нещо там, за училището, за приятелите ти? Нали от теб чакаме да дойде някаква радост вкъщи? Като че ли не съществуваме, като че ли сме чужди. Хайде мен остави. Знаеш, че съм много зает. Пък и не бих държал толкова много на тези подробности. Но на нея сигурно това и влияе. Понякога ми се струва, че не мразиш, че ненавиждаш всичко, което сме ти дали. И това в купето, за чантата де. Какво мислиш, че сме егоисти? Че се занимаваме само с удобството си, с вещите си, с печеленето на пари? Родители и снафи. Сега е да мода да се обвиняват родителите. Но утре ти първо ще ни опрекнеш, че не сме ти осигурили най-необходимото. Нали за теб го правим? И майка ти, и нейната работа не е лека. Сега човек трябва да бъде изцяло в работата си, ако не иска другите да го изпреварят. И тази история с апартамента на Ирина. Ти много ме засегна. Не забравяй, че ако ти загуби леля си, аз загубих сестра си.
Разбирам, че ти е тежко. А мен питаш ли какво ми? Знаех, че там е война, че е опасно. Но все пак лекар, мислех, че поне болницата. Ирина, ти непременно ли трябва да заминеш? Трябва. Ето ти ключа. Всичко е на твое разположение. Само като пускаш музика, внимавай да не е много силно. Горе се сърдят. Във вестниците се дават обяви за продажба на апартаменти. Не знаеш ли? Зная, но трябва да почакаме малко. Защо? Разбери, че неудобно да се разгласява тази история толкова скоро. Какво има неудобно? Какво има неудобно в тази история, кажи де? Добре, виж там, намери някакъв посредник да свърши работа. Не. Ти ще намериш посредник. Ти си наследник. Слушай, дай веднага ключа. Не. Защо? Ирина го остави на мен, докато се върне. Тя няма да се върне и ти много добре знаеш това. Дай ми ключа. Няма да го дам. Защо? Защото знам за какво ви е, защото чух целия ви разговор. Не ви ли е срам? Но не мога да повярвам, че го направи само заради продажбата. Ти предпочити Ирина пред нея. Тя не може да ни е забелязала това. Да не го е преживяла. Майка е. Може би продажбата на апартамента беше една възможност да те върне вкъщи. Да те накара отново да почувстваш необходимост от нашата среда, от нашия дом. По-равномерно, по-равномерно. Така. Така. Внимавай. Какво има? Нищо, гледам. Какво? Красимира, слушай музиката, омръзна ми да повтарям едно и също. Повдигни главата. Така. По-ритмично, по-ритмично, по-ритмично! Някакви резултати от изпитите? Не така. Колко пъти ще повтарям? Движението трябва да бъде равномерно. Изморихме се. Не слушате музиката. Добре, край, малко почивка. Та какво са изпитите? Нищо си изпитите, не съм прият. За няколко стотни. Но какво да те занимавам със себе си? Ти си много заета. Вие сте много заети. Вкъщи почти не си спомням да съм ви виждала заедно. Ако проговорите, то ще е някаква разправия. Вие не се обичате. Единствено, когато купите нещо, си подобрявате за малко настроението. И после. Защо мълчиш? Кажи. Стигнахме. Стигнахме.
те сбърках с Пейо. Не можеш да не го помниш, стоеше на последния чин на прозореца. Нямаш представа колко прилича гласът ти на неговия. Ама и аз не съм те виждал вече години. Толкова време да не дойдеш. Дъщеря ми, запознайте се. Невероятно. Никога не бих допуснал, че имаш такава дъщеря. Ами тя била много хубава, бе. Приятно ми е. Още веднъж ти благодаря за всичко. Винаги си добре дошъл. И бъди спокоен, аз поемам грижата. Ако има нещо, можеш да ми позвониш по телефона. Да. Дайте със здраве. Заповядайте. Надявам се, че ще останете доволни. През този сезон е най-тихо и най-хубаво. Къде е натам? Много смешно. Това е единственият ни апартамент. Другите са настанени в най-обикновени стаи. Разполагайте се. Вечерята е след 1 час. Вие студентка ли сте? Не. Значи работите? Нещо такова. Завърших курсове за медицински сестри. За медицински сестри? Не е лошо. Тежко. Но благородно. Ами аз тогава... Аз ще вървя. Ами? Хайде.
Извинете, понеже закуската свърши и вие не дойдохте. Ние долу се обезпокоихме. И снощи не слязохте за вечеря. Добре. Това не влиза в моите задължения, но за вас. Обещах на баща ви да не скучаете. Не се тревожете, аз никога не скучая. Дори когато сте сама? Най-малко тогава. Може да ми доскучае само от глупави разговори. Права сте. Права сте. Глупавият разговор с глупав човек, това е най-ужасното нещо на света. Понякога се питам, за какво е целият този прогрес, когато глупостта на хората си остава непреодолима. И въобще за какво се създава изкуство? Динята ваша ли е? Коя диня? На стената. Натюрморта. Гледайте сега. Построили такъв хубав дом. И не видели, че нещо липсва. Имам чудесна библиотека. Искате ли да ви дам да прочетете нещо? Дошла съм да си почивам. Летят непрекъснато. И сутрин, и обед, и през цялата нощ. Непрекъснато. Това, което става тук, не може да се обясни. Не може да се разкаже. Трябва да видиш всичко с очите си, за да разбереш силата и вярата на тези хора. Не сме на фронт, но изглежда за тях това няма значение. Убиват. Убиват методично, спокойно, хладнокръвно. Страх ли? Дива жестокост ли? Не зная. В мен отново се надига предишната ми омраза, като че ли не са минали толкова години от тогава. Когато се сблъскаш с безумие, не отстъпвай. Бъди твърда до крайна степен. Въпреки че е страшно уморително. Мисля си, имам ли право да говоря така? Не съм ли прекалено жесток? Тук, на тази земя, да се задава такъв въпрос е съвършено излишно. В моята болница умират много хора. Много повече, отколкото съм свикнала да виждам. Това е нещо, към което не мога да се приспособя. Не бих ти писала за тия неща, но щом си взела своето решение, щом така упорито държиш на тази професия, трябва да умееш да слушаш за смъртта и да я гледаш в очите. Понякога се питам, не сме ли воювали прекалено дълго? Не сме ли воювали достатъчно? Не можем ли да оставим това на други? А ние да тръгнем по този свят щастливи и само с една грижа, на кого да подарим обичта си. И си отговарям, не можем. Не можем. Докато има борба и щом продължава.
Пишеш ми, че страшно ти липсвам. Всъщност, знаеш ли, ти на мене ми липсваш. Трябваше да попадна тук, където всичко има трагична стойност, за да оценя света, който имаш ти. Да оценя спокойствието, сигурността, която имаш. Да оценя теб, мое мило момиче. Имам нужда от теб. Огромна нужда. Не зная дали ще разбереш всичко, което ти пише. Страшно ми се иска да виждаш нещата в тяхната сложност. Заповядайте. Заповядайте. Ние започнахме, защото обядът е в 12:30. А сега... Позволете. Както виждате, ние тук си живеем като едно голямо семейство. Нашата нова гостенка се казва Мария. Архитект Станимиров, Манасиев, научен сътрудник, Петров, журналист и Костов, юрисконсулт. Заповядайте. Комбинация от най-различни зеленчуци с телешко месо. Трябва да ви призная една тайна. Няма нищо общо с обикновеното телешко варено. Цялата тънкост е в комбинацията на зеленчука с подправките. Но вие ще се убедите сами. Опитайте. Усещате, нали? Усещам. Може би снимката не ти прави особено впечатление. За мен тя е много скъпа, защото знае, че само 2 месеца преди да я направим, този отряд броеше не 20, а 40 души. И другите също щяха да бъдат тук, ако бяха останали живи. За този отряд моето момиче е писано много. Много пъти са ме карали и аз да напиша спомените си от онова време. Ще ти призная, опитвала съм се. Нищо не излиза. Не успявам някак си да предам същността на нещата. Аз бях за отряда в едно и също време медицинска сестра и лекар. И тогава за първи път, преди още да зная как да спасявам от смърт, се научих да установявам смъртта. Нещо повече. Трябваше да причинявам смърт. Когато в отряда обсъждаха смъртната му присъда, бяха изчислили, че за 2 месеца със собствените си ръце
е извършил 18 зверски убийства. Любимото му развлечение било да се снима с отрязани глави. Той нямаше право да живее. Нямаше право. Нямаше. Три месеца преди да постъпя в отряда, все още живеех безгрижно. Бил нейн братовчет. После се разбра, че не е никакъв братовчет. Човекът беше дошъл да си върши работа. Да огледа тия момчета и момичета, които си представяха революцията като посрещане на нова година с боза, вместо с вино, и да реши кои ще могат да носят оръжие. Или казано по-ясно, кои ще могат да убиват и да бъдат убивани в името на свободата. Когато разбра, че следвам медицина, ми каза, че това е най-хубавата професия. Попитах го защо. И той ми отговори: това е най-прекия начин да помагаш на хората. Бяхме заедно още 2 пъти. И повече не го видях. Трябваше да премине в нелегалност, а през юни са го убили някъде в Етрополския Балкан. Заповядайте, заповядайте. Днес в нашето малко семейство имаме празник. Един от нашите навърши 45. Само не казвайте, че съм издал годините. Ето и виновникът за днешното тържество. Архитект Станимиров, и този път вашето място е председателското. Аз... Да. Пожелавам ви здраве и дълъг живот. Много сте мила, но ставам на 45, а това е малко тъжно. Изглеждате много по-млад. Благодаря ви, но това е временно и заблуждава. Позволете. Сега сигурно трябва да ви кажа познатата, но блестяща мисъл, че не е важно човек на колко години е, а как се чувства. Там работата чувствам точно на 45. Ще ви разкрия една тайна. Доволен съм от себе си. Добър вечер. Добър вечер.
Добър вечер. Къде е моето място? Разбира се, до дамата, Петре. Управителят знае. Юрисконсулт. Точност и предпазливост. До журналиста. Давай. Браво! Браво, браво! Всички да поздравим нашия юбиляр. Това вече е изненада. Такъв рожден ден не се забрави. Аз ще да празнувам моето. Браво, браво. За голямо съжаление не можах да намеря оригинални свещи. Тези ми дадоха от черквата в селото. Както виждате, ще свършат работа. Хайде, Станимиров? Аз имах една интересна среща с един латиноамерикански колега, архитект. Станимиров. Негова нова конструкция, която всъщност се оказа... Архитект Станимиров. Познат. Да. Ще има ли музика или няма да има? Разбира се, впрочем, нека нашата дама да избере. Да, и в тези конструкции, те са неинтересни плоскости. Решени са интересно, оригинално. Какво? Стотинка за бокса. Направо, направо. Той работи така. Да, направим. Станимиров, отбелязвам 5 стотинки за ваша сметка. Запишете направо 5 лева за цялата вечер. Нещо не е вред, аз не исках това. Наред е наред. Всичко си е наред. Аз лично съм подменил всички плочи. Няма да се водя по техните вкусове, а? Станимиров, не ставайте простак. Да. Мара се извини. Моля. Добре, че дойдохте. Много ни беше скучно. Добре, че дойдохте. Ако някой мъж ви каже, че се чувства най-добре в мъжка компания, не му вярвайте. Бяхме започнали да подивяваме. Това не ме интересува. Аз не танцувам добре, но ще ми извините. Добре, че дойдохте. Най-модерният танцоуправител е Фокстрот. Освен танго и Фокстрот, друго няма да намерите в този шкаф. За нас управителя е абсолютен повелител. Неговия вкус е и наш вкус.
Какво мислите за този юрисконсулт? Имам чувството, че едновременно е въздържател, вегетарианец и женомразец. Аз пък мисля, че той не ви обръща никакво внимание. И това ви дразни. Добре, че дойдохте. Много ни беше скучно. Да, ама това го чух вече. Трудно е човек да бъде оригинален. Ами толкова по-зле за човек. Вие злобна ли сте? Злобна съм. Защо? Така. Сега вече сте оригинален. Ако можехте да ходите и на ръце... Не. Мога да стоя на главата си. Хайде де. Какво? Направете го. Тук на високото духа. Благодаря. Извинявайте за снощи. Защо ни напуснахте? Ами... Просто не беше яд на компанията. Че какво ви е виновна компанията? Хора като хора. Ами тържеството, танците, тортата. О, Внимавайте. Това няма нищо лошо. няма нищо лошо, но беше организирано от управителя. Съвсем друго е, ако стане естествено. И въобще не мога да разбера защо всички се съобразявате с този управител. Наредил се човека дините по стената, заредил си старите танга. Вие гледате, подхилвате се и никой нищо не му казва. Вие казахте ли? Вместо да се дразните, трябваше и вие да се подсмивате. Аз нямам време за такива работи. Че за къде толкова бързате? Хората сега се занимават с други неща, по-важни. Не си поднасят цветя. Те и нашите приятели се занимават с други неща. Ехе. Станимиров е един от най-добрите ни архитекти. А Манасиев, биолога, чете лекции из цяла Европа. Остава да ми кажете, че вие сте някакво чудо на природата и с мене е свършено. Бъдете спокойна, аз съм най-обикновен журналист. Какво има? Нищо. Въобще тая ваша професия ми е най-неясна. Защо? Защо? Ако трябва да пишете за нещо, което никак, ама никак не ви интересува. Или просто не може да кажете своя мисъл по въпроса. Как пишете в такъв случай? В такъв случай не пиша. Ами ако е наложително? Вие имате ли си приятел? Имам. Дори двама. Така ли? Ами че как? Много просто. Единия не знае за другия и обратно. Само аз си знам. Не ви ли е неудобно? Неудобство има, защото времето ми много се разкъсва. Не за това говоря. Иначе не ви ли е неудобно? Не. Да кажем, с единия отивам от 6 до 8 на кино, след това му казвам довиждане и почвам нощен живот с другия. Какво значи нощен живот? Ами, заведения и други работи, ходим на гости, танци, пиене. Разбира. Измисляте, нали? Ако трябва да говорим сериозно. Ако трябва да говорим сериозно, имам един приятел.
винаги е на път. Той е радист. Ние рядко се виждаме. Това не е много приятно, но си има и преимуществата. Чувствам се много свободна в отношенията си с другите ми приятели. Те знаят, че имам нещо като годеник, макар да не го познават, и затова ме оставят на мир. Защото ако го нямаше него, щеше да изглежда съвсем ненормално това, че никой от компанията не ми е близък. Тоест, любовник, ако трябва да бъдем точни. Представете ли си какъв ужас е да се сближиш с някое момче, само защото е неудобно да се мъкнеш без кавалер? Това момче може да ти отрови живот. А си е наред. Това е. Знаете ли колко е красив момента на излитането? Защо застанахте на главата си снощи? Исках да ви се харесам. Другари управител! Другари управител! Кой печели? Кой печели ли? То се вижда кой печели. Какво има другари Станимиров? Какво ви тревожи? Нищо. Абсолютно нищо. Бяхме на екскурзия. Хубаво да разбрахме. Страшен вятър беше горе. Ей, жалко, че не бяхме всички. Щеше да бъде още по-весело. Не се съмняваме. Може ли за един момент? Търсиха ви по телефона. Мъжки глас. Много приятен, много възпитан. Каза само Николай. Другото си име не сметна за необходимо да съобщи. Вие, наверно, го познавате. Благодаря. Кръвоизливът е настъпил преди 40 минути. До сега е нямало оплаквания. Дадох му необходимата помощ. Ето. Сестра, първо рентгена. Да, доктор Боров. Извикайте дежурния, лошо му е. Какво има? Правете калци. Спокойно, няма нищо страшно. Спринцов, добре. Дайте да опитам. Готово. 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 Термометъра. Доктор Боров, снимката. Дишайте спокойно и се помъчете да заспите.
лекарствата през 2 часа. Занесете я в кабинета. Добре. Не оставяйте болния сам. Добре, докторе. Сестра, да остана аз. Ако има нещо, извикай ме. Аз да прибирам вече там. Ами, да, за днес достатъчно. Прибирай, прибирай. Добър ден. Днес за последен път. Ляво търсите последната стая. Доктор Сиянов пак мина през така. Нещо обичайно за него. Какво има? Нищо. Дойдох да ви кажа довиждане. Днес ми е последния ден, край на стажа. И повече няма ли да идвате? Не, няма защо. Аз съм ви много задължен. Нека ви се обади, когато излезе от тук. Когато излезете от тук, веднага ще забравите болницата и всичко свързано с нея. Това е съвсем естествено. Ето и приятелката ви не е лошо момиче. Не е лошо. Ние ще се разделим. Но вие сте почти здрав. Трябваше да й кажете, нали видяхте резултатите вчера? Ако не вярва, тя може да попита вашия лекар. Не става дума за болестта. Съвсем друго е. Извинете, аз не знам подробности, но ако ви обича, трябва да ви почака. Иначе... Така. Тя чака дете. Случило се преди да се познаваме. Казва, че такъв човек повече за нея не съществува. Било страшна случайност. Преди да се познаваме. Добре, добре. Добър ден. Добър ден. Отдавна ли чакате? Само 5 минути. Извинете, но... Не се безпокойте. И какво, вече сме здрави? Почти. Пуснаха ме само за един следобед. В 8 трябва да съм в стаята си. Много добре изглеждате, само не забравяйте да се пазите. Сега не сме в болница, нали? Добре, добре. Нали не се сърдите, че ви се обадих? Не, даже очаквах. А знаете ли, че не сме се виждали точно един месец? Мина ли един месец? Мина. Там се усеща. Кафе. Ако обичате 2 кафета.
Сега не сме в болницата. Първа кутия от 2 месеца. Не ви вярвам. При вас какво ново? Казва, че до 1 месец ще ме пуснат. Но не ми разрешават да продължа годината. Ще трябва да презапиша. А при вас? Нищо. Чакам назначение. Ще се готви отново за приемните по медицина. От време на време правя по някоя инжекция. Изглежда съм станала голям специалист. Малко ли тренирах върху вас? Цялата работа, разбира се, е в таланта. Лека ръка. Верно е. Имате лека ръка. Какво стана с вашата приятелка? Моля. Благодаря. Разделихме се. Не можах да свикна с това, което се е случило. Какво ли не й говорих? Не е съгласна. Каза, детето си е мое, искам си го. Разбира се, и на нея не е лесно. Питах се да я разберат. После родителите, приятелите, как да им кажа? Аз знам, че това са подробности, но... Много ми се събра. Затова ви се уведих. Само вие знаете. С нищо не мога да ви помогна. Не знам как. Болницата е лесна. Вие много я обичате. Защо го казахте? Много. Вие имате ли си приятел? Имам си. Завиждам ви. Струва ми се, че тия хора, дето летят, има нещо истинско в тях. Трябва да тръгвате. Ще ви се карат, ако закъснеете. Нека още малко. Търси ви един човек. Чакат ви. Николай? Извинявай, че те безпокоя. Търсиха те няколко пъти вкъщи. Обясних им, че не си в София. Става дума за серия от инжекции. Много държат да ги поставиш ти. Венозни ли? Да. На някакво дете. Било свикнало с теб и не давало на друга сестра. Питаха няколко пъти кога ще се върнеш. Не знаех какво да им отговоря. Защо не ми позвани по телефона? Исках да те видя. Аз ще се обадя. Имам някъде записан номер. Добре. Иначе как си? Някой друг да ме е търсил? Да, щях да забравя. Николай бил твой познат. Дадох му телефонния номер тук. Да, той ми се обади. Ако имаш нужда от нещо... Ами аз... Тогава... Да вървя?
Мария, щях да забравя. Купих ти един пуловер. Дано ти хареса. Аз много не разбирам от това. Знаеш. И ако този ключ от апартамента на Лелите е от теб, дай да го занеса на майка ти. Не може повече да се издържа този ад. Да прави там каквото си иска. Защото ти нямаш нищо общо с тази история, нали? Защото ти никога нямаш нищо общо. Нито с мен, нито с майка ми, нито с Ирина. Ти имаш общо само със себе си и със своята работа, с нищо друго. И знаеш кога да направиш подарък, за да ми стане мъчно. Да ме накараш да си мисля, че съм жестока, че съм неблагодарна към вас, че не ви разбирам. За това го донесе, нали? Нали за това го донесе? Не. Донеса го, защото тук вечер става студено. Съобщиха ми нещо за Ирина. Казаха, че е изчезнала. Официално съобщение. Подробности няма. Само изчезнала. Така се казва. Ирина е загинала. Какво се е случило? Ирина. Казаха, че вече те няма. Сега ще ми е много трудно. Няма значение какво ще ти се случи. Важното е да знаеш какво искаш. Аз искам да бъда като теб. Това е невъзможно. Всеки мисли и преживява нещата по свой начин. Това, което ти си преживява, на мен ми харесва. Ще мине време и ще разбереш, че на тебе ти харесват съвсем други неща. Ще искаш всички хора да са умни. Да мислят точно така, както ти мислиш. Това, към което се стремиш, ще бъде и по-сложно, и по-богато, и по-трудно. И може би тогава ще откриеш, че не ти харесвам чак толкова много. И това съвсем не е страшно. След тежка операция, когато болният оздравее и един ден тръгне надолу по стълбите, за да си отиде, ми се иска да изтичам след него, да го настигна, да го дръпна на страна и да му кажа: ей, ти до вчера може да си живял както си знаел, но от днес трябва нещо незначително даже, но нещо трябва да промениш. Защото този твой живот не е вече само твой. Трябва да бъдеш нещо повече. Трябва да бъдеш личност. Където и да си. Който и да си. Бягай! Пускара! Пускара! Доживяхме най-после! Здравей! Здравей! Откъде разбереш? Ние няма да разберем. За 2 дена и какво лошо има в цялата тая работа, нали? После се връщаме и продължаваме цялата. Ти си!
Трябваше да ни предупредите къде отивате. Защо? За да ви потърсим, ако се наложи. Не допусках, че мога да ви дотрябвам толкова спешно. Не на мен. Търсиха ви по телефона. Някой си Николай. Не ви ли помоли да ми кажете нещо? Че пак ще се обади? Не изглежда бързаше. Аз, разбира се, не му казах, че се в гората с компания. Благодаря. Проявили сте изключителна съобразителност. Вродено чувство за такт. Само, че щяхте да направите по-добре, ако ме бяхте извикали. Този Николай радиста ли беше? Кой? Вашия приятел. Не, едно момче. Какво? Нищо, нищо. Аз си помислих, нали... Знаете ли, до сега правихте много добро впечатление. С какво? Ами не давахте съвети. Нещо, което всеки е луд да прави. Нима вече дадох. Не, ама се готвихте. Обичате ли кафе? Хайде да си направим. Котлон, контакт. Нали се сещате какво трябва да се направи? И вижте някъде за чашки. Не трябваше ли първо да искаме разрешение? От кого? От управителя. Много ви е наплашил този управител. Ако дойде, ще кажете, че аз съм ви поканила. Пък така си и беше, да вие не се сетихте. 3. С колко захар? Съвсем малко. Аз повече. Значи нещо средно. 4. 5. Стига. Добре, оставете ги. Какво е вашето семейно положение? Ако искате, не ми отговаряйте. Аз съм разведен. Ага. Искате ли да ви кажа? Ами да, защо да не ми кажете? Има един особен момент в отношенията между един мъж и една жена. Много особен, не знам дали ще разберете. На един мъж могат да му се случат най-различни истории в живота. Най-различни. Има тежки моменти. И най-тежки. И тогава на този мъж трябва да му се помогне. А кой друг да му помогне, ако не жена му? Но случва се, жената не разбере или заяви, че е все едно. Да се оправя той. Сам. Както може. И тогава този мъж, направо казано, се чувства се предаден. Така е. Ами ако в същия този момент и жената се е нуждаела от помощ? Тогава и тя и той могат да я потърсят помощта извън своя дом и нищо чудно да намерят спокойствие някъде другаде. Мисля, че ако обичаш някого, то не е защото искаш да ти помага, а по съвсем други причини. Ти го обичаш, защото го обичаш. Когато обичта изчезне, не си търсете причини, че уж не ви помагали. Започне ли човек да следи кой на кого помага? Вие намерихте ли помощ извън собствения си дом? Кой е той, Николай? Ако искате, не ми отговаряйте. Ами момчето, което ме търси по телефона, той е Николай. Защо ме гледате така? Симпатична сте ми. Моля? Симпатична сте ми. Това дразни ли ви? Довиждане. И като сте включили един път котлона, след това си го изключете. Почакайте, в една посока сме. Така ли? Не знае. Довиждане. Как, няма ли да влезете? Опазил ме Бог. Жалко.
Сте се виждали управителя? Не. Какво се е случило? Какво има? Телефона звънеше, не чухте ли? Нищо. Като им потребвам, пак ще ме потърсят. Телефонът звънял. И моля ви се, не ни изпращате повече тия замразени пилета. Да, другото го получих. Да, 100 килограма картофи, 20... Защото Какво става тук, бе? Каква е тази лудница? Мога ли да вляза? Вратата! И другата. Добре. Какво правите? Благодаря, добре съм. Не, аз Довършвам нещо. Още колко ви остава? Почти свършвам. Добре, аз ще почакам. То няма да е съвсем скоро. Нищо, аз пак ще почакам. Ама довършете си, много ви моля. Готово, довърших си. Нали е ваша едната кола зад почивния дом? Да, какво се е случило? Имам извънредно важна работа в София. Трябваше веднага да кажете. Аз си помислих, кой знае какво е станало. Добре, по пътя ще ми обяснявате. Хайде. Благодаря. До вечера ще се връщате ли? Ако ме чакате точно в 6:30 на Орлов мост, ще ви взема да се върнем заедно. Ще чакам. Мария. Добър ден, доктор. Здравей, как така при нас? Доктор Селина. Да, ето ви картончето на втория етаж, последната врата. Първо си попълнете картона. Галя! Да, момента. Появи се най-после. При нас ли те изпращат? Не, просто минавах. Не знам още разпределението. Исках да те попитам какво стана с това момче от 32-а стая Николай. Изписаха го, има 10 дни. Защо? Трябваше да му предам нещо. Нали пазите адресите? Да, почакай. Сега да видя в картоните. Ало? Галя, за тебе. Момент. Да? Да? Към 5 часа. Добре, аз ще мина да съм. Ключ е у мен. Добър ден. Добър ден. Тук ли е Николай? Кой, батко ли? Николай. Заповядайте. Моля. Ще пиете ли нещо? Какво? Не, исках да се видя с Николай. Вие Румяна ли се казвате? Не се казвам Румяна, Мария се казва. Значи сте приятелка на Румяна. Виждали сме се няколко пъти, но не съм и приятелка. Батко Николай го няма вкъщи. Сигурно ще се върне. Няма да се върне скоро. Защо не ми казахте веднага? Ей така. Жалко. Чак
Почакайте. Вие медицинска сестра ли сте? Не. Аз съм стюардеса. Стюардеса? Почакайте, сега ще го изсекам, матко Николай. Ало? Мария? От вас едно момиченце ми помогна. Почти. Зная, затова съм дошла. Не, трябва да бъда на едно място, у моите леля. Ако искате, елате там. Освобождение 28, 44-ти апартамент. Добър ден. Заповядайте. Какво е това? Лампа. Декоративна. Харесва ли ви? Много. Заповядайте. Цветята. Мария, аз се ожених. Какво? Нищо. Това е добре. Чудесно е. Извършили сте нещо голямо. Как стана? Разказвайте. Вие бяхте права. Аз много я обичам. Изведнъж всичко друго загуби смисъл. И... Да. Ще сложа цветята. Разказвайте. Веднага я потърсих, но тя се беше преместила в една нейна приятелка. Родителите я узнали и вдигнали страшен скандал.
Въртях от сутрин до вечер телефона. Разпитвах. Нищо. 2 нощи въобще не се прибрах в болницата. Бях като луд. Слушам ви. Когато я намерих, казах и. Тя много плака. Беше и се събрало да живееш толкова месеци в неизвестност. На другия ден ви потърсих. Обажах си в почивния дом. Казаха ми, че ви няма. И преди 3 дни се оженихме. Много ми се искаше да бъдете с нас. Съжалявам. Когато ми казаха, че ме е търсил Николай, разбрах, че нещо се е случило. И все пак, да си кажа откровенно, никак не предполагах, че работите ви са се наредили така хубаво. Да сложа някоя плоча? Защо трябваше да бъда с вас на сватбата? Плочата. Та защо трябваше да бъда с вас? Винаги ще ми се иска да бъдем приятели. Не може ли? Трябва веднага да тръгвам. Тая вечер изпращам приятеля си. Има полет до... Не ме разбрахте. Вие може да останете колкото си искате. Само аз трябва да вървя. Има полет до... Вие къде живеете с нея? Защо? Престанете да скитате по улиците и кафенетата. Обадете се по телефона и се настанявайте тук. Сега е студено, не забравяйте от какво сте бил болен. Съгласен ли сте или не? Какво? Да живеете тук. Не ме гледайте така. Тук доскоро живееше Ирина, моята леля. Тя замина за чужбина и няма да се върне. Скоро. Ще се радва, ако разбере какво съм направила. Ето ви ключа. Ох, съвсем закъснях. Не е свикнал да ме чака човека, ще го убите точно преди полета му. Всичко си е на място, всичко е на ваше разположение. Когато пускате музика, само внимавайте да не е много силно, защото горе се сърдят. Довиждане.